да. Не, дай прибири сега. И колкът се вижда, че така ще... Как ще се учи? Добре, хайде. Бърже, първо ще. Защо остана тегля? Айде, чекли там сега. Опа, глоба тук. Чакай. Някой познат? Тук? Няма. Не виждам. Ами, фейсбук. Не пасат. Всички са за безплатно постригане, ли? Добре, кой сте? Ти паднаха някой да... Кой сте да спечели? Хвани едно и... Момент. Камелия, искате ли да спечели? Ами... Бъркам. Ето е, това е слушата. Казва се Радостина. Така. Повтори пак. Радостина. Телефона кажи. 0887 324 162. И сега трябва да стигнем още 3 за...